Здравейте! Днес ще си украсим тетрадката по този малко нетрадиционен начин, но тя ще стане много симпатична, много весела и, разбира се, ще подобрим нейната функционалност, така че да ни служи по-добре по време на учебната година. Какви материали са ни нужни, за да си украсим тетрадката по този начин? На първо място, разбира се, тетрадка, жълта хартия, която ще ни послужи като основа за облепване на кориците на тетрадката и върху която ние ще трябва да наредим по-късно нашата композиция така, както на нас ще ни бъде най-интересно и най-приятно. В нашия случай ние ще ползваме един комплект Тиксо, много интересен комплект, в който виждаме, че има изобразено на това Тиксо луна, тук има изобразени звезди, слънце, а тук са слънце, луна и звезди заедно. Разбира се, ние ще ползваме и ето тези картинки, които аз съм свалила от интернет и вече съм изрязала. Звезда, едно симпатично облаче, засмяно слънце и една много интересна луна. Ще ни бъдат още необходими и такива блестящи елементи, които да ни украсят тетрадката по-нататъка. Разбира се, ще ни бъде нужно и фолио, което ще използваме, за да покрием тези картинки, които ще отцветим. А за отцветяването на картинките ние ще използваме една много стара техника, която аз знам от моята майка и която не е тайна за никой. Ще ползваме моливите. С помощта на това ножче ще настържим част от техния графит и после с помощта на памуче ще размажем и ще се получи много хубаво отцветяване на тези симпатични картинки. Ще ни бъде нужно да ползваме ножица и, разбира се, аз съм приготвила тук един елемент, който ние ще поставим от вътрешната страна на нашата тетрадка. И така, да започваме! С помощта на тези много симпатични фигурки и с помощта на този интересен комплект Тиксо, виждате, че успяхме за кратко време да украсим предната страна на първата корица на нашата тетрадка.
От вътрешната страна тетрадката този път изглежда малко по-различно, защото ето тук сме закрепили един лист, на който може да се записват най-важните неща, които са нужни за един ученик през учебната година. Това може да бъдат датите на класните работи, на контролните работи, на писмените изпитвания, на сроковете, които трябва да се спазят за предаване на реферати, на научни съобщения, доклади или каквото там е необходимо да се прави. Отново сме поставили тези блестящи елементи, които видяхте и на предната корица. За разлика обаче от предишните тетрадки, тук ние не сме поставили джобчета, защото паметните бележчици направо сме ги залепили за самата корица и по този начин детето може, когато има необходимост, да откъсне просто и да ползва бележчицата. Виждате, че е много лесно, много забавно, много интересно и надявам се полезно. До скоро!